Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването «Говорим с професор Мермерски» по Cold Health TV. Темата на днешното предаване е CBD продуктите в медицината. Мои гости днес ще бъдат доктор Светозар Дренски и Христина Бабалова, която е майка на дете с аутизъм. Добре дошли! Направо забивам първия въпрос по отношение на табуто, свързано с канабидиол или с CBD. Защото малко хора го асоциират с медицинско средство или терапевтично средство, а повечето хора го асоциират с това, че всъщност не би го нарекал недостойното му приписване на това, че той е единствено опиат. Бихте ли, доктор Дренски, ни казал малко повече и да ни образовате по отношение на това, като цяло, какво канабидиолът може да направи за нас? Здравейте! Канабидиола всъщност представлява екстракт от канабис, който освен него има още много други съставки, около 400. Но в последните няколко години, може би дори десетилетия, има наистина силно изразен интерес към него. Най-вече заради, както ви споменахте, заради терапевтичните му свойства. Когато се чуе думата канабис, повечето хора свързват с наркотик или с THC, така наречения тетрахидроканабинол. Всъщност CBD или канабидиола няма нищо общо с него. Близки са по състав, но са, как да кажа, различни по действие. Да, като химически молекули са подобни, но имат различни функционални групи, така ли да го точно кажа? Точно така е. Наистина близки са, но действието им е абсолютно различно и давам конкретен пример. Тези, които пушат марихуана, най-често я използват за развлечение. Те получават така нареченото напушване, еуфория и те се дължат на THC. Докато при прием на CBD това не се наблюдява, напротив, CBD дори намалява тези интоксикационни ефекти на тетрахидроканабинола. С други думи, тук ето възниква веднага въпроса. Възможно ли е терапевтично да се употребява пушенето на марихуана, с която да постигнем ефектите на CBD и да нямаме нежеланите ефекти на THC? Тоест, трябва ли да имаме изолиране на CBD или на канабидиола, за да можем да го използваме за терапевтични цели? Или може и суровия, или как да го кажа, неекстрактиран продукт, марихуаната, да помогне също за медицински цели? В България и в Европейския съюз всъщност нещата се стоят така. Ако има съдържание на THC, на тетрахидроканабинол, трябва да бъде и под 0,2%. За щатите 0,3%. И тогава се смята, че естествено количество канабидиол може да варира от 3,5% до 30% и повече. Тогава се смята, че всичко е законно. Ако обаче съдържанието е над 0,2% за Европа и над 0,3% за щатите, тогава смята за незаконно. Да, тук по-скоро въпросът ми не беше по отношение на легалната или правната страна на нещата и нормата, а за чисто ефектът, терапевтичния ефект, който търсим, дали задължително трябва да имаме изолиран канабидиол или CBD, който да бъде подготвен в някаква съответно начин за доставяне, било то чрез масла или друг видове, в зависимост от терапията, или може, има възможност със самото пушене, да го кажа просто, на марихуана, да постигнем терапевтични цели, които иначе самия CBD сам по себе си постигат. Аз ще ви попитам и за правната страна на нещата, защото в щатите поне знам, че голяма част от щатите легализираха ползването на марихуана, съответно CBD и THC в различни форми, но в различните щати законите са различни. В един щат могат да те арестуват за притежание дори само, а не разпространение. Разпространението, то си е, нали, ако е налегално, то си е нарушение на закона.
а в други щати пък е легално и абсолютно спокойно може да се използва. Та, извинявам се, тук малко да фокусирам въпроса. Самото, без извличането на чист CBD, да го наречем, нали, до колко процента беше допустимото за THC, да. Можем ли да ползваме и суров продукт, суров имам предвид, под формата на марихуана, за постигане на терапевтични цели? Ще задълбаваме и вече по в конкретно. По принцип е възможно, но там, където е разрешено. Да. За така наречената марихуана или канаби за медицински цели. За момента в България не е разрешено и не вярвам. Нашето законодателство е доста консервативно и не вярвам скоро да стане. Но до някъде отговора на въпроса ви е, че когато са заедно, когато има CBD, когато има THC и всички останали фитоканабиноиди от типа CBN, CBG, т.е. така нареченото сурово конопено масло, тогава ефективността е най-голяма поради така наречения антуражен ефект. Това означава, че една молекула сама е много по-малко ефективна от сбора от няколко молекули. С други думи, ако ви разбирам правилно, CBD е по-ефективен, ако той е смесен и с другите канабидиони производни. Точно така е.